Сега вече наближаваме точно тая част на пясъчната ивица, която разделя морето от реката. Ето тая страна е реката. Ето. Даже има. Ето е Велека. Красота. Вероятна красота. Ето и Черно море. Ето и Деси и Соти, които отзад казват: мамо, чакайте. Това е тежко за тях. Тук оставям. Тук оставям. Тежко е. Тук оставям. Добре, сядаме, обаче идвайте насам. Айде, Деси!